Пясък или силикон? Тайната на котешката тоалетна. Аз съм доктор Стефан Стефанов, а това е Петерия. В този епизод ще се опитам да ви помогна в избора съответно на подходящ съд и на постелка за котешка тоалетна. Когато котенцето е малко, аз лично бих ви посъветвал да си вземете ето такъв тип съд. Това е така наречената отворена котешка тоалетна. Тази тоалетна в повечето случаи ще е подходяща някъде до 6-месечна възраст. Тук вече идва много важният момент, тъй като някои котки имат навика да ровят много в тоалетната си и поради тая причина да изхвърлят страшно много от съдържанието навън. Затова след 6-месечна възраст имате няколко варианта. Или да си вземете открита тоалетна с висок борд, която да не позволява котката да изхвърля голяма част от съдържанието извън тоалетната, или да минете на така наречените затворени тоалетни. Аз лично за моята котка използвам такъв тип затворена тоалетна и бих казал, че съм доста доволен, тъй като първо съдържанието остава вътре, второ този тип затворени тоалетни много добре обират и миризмите, т.е. и миризмата си остава съответно в тоалетната. Друго важно нещо е, въпреки типа на тоалетна, която ще изберете, котката винаги изкарва с лапичките си частици навън. Затова е много важно пред тоалетната да си сложите някакъв тип килимче, което още повече способства за обирането на тези частички. Това беше относно съдовете. Нека сега да си поговорим за постелките, които се поставят в котешки тоалетни. Ако трябва да ги разделя, постелките за котешки тоалетни са в три направления. Имаме така наречените силиконови котешки тоалетни. Съответно имаме бентонитови тоалетни и отскоро, което сега набира скорост, е така наречените биотоалетни. Тази конкретно, която държа в ръцете си, е с тофу. Как да изберем подходящата постелка? Ако тепърва си взимате малко котенце, то вие сте човека, който трябва да му избере постелката. Тоест, така както го приучите, то така ще продължи. Но ако по някаква причина се вземате възрастна котка, много е важно да знаете тя досега на каква постелка е ходила. Защото ако рязко смените постелката, има голяма опасност котката да откаже да ходи до тоалетната. Какви са разликите между силиконовата тоалетна, съответно, и бентонитовата тоалетна? Бентонита по принцип е естествен материал, това е тип скала, който се добива. Как действа той? Когато котенцето съответно влезе в тоалетната и се изпишка, много е важно бентонита да направи бързо топчеца около пишканото или около аканото. Ако бентонита прави добър клъмпинг, това означава, че то е окей. Има такива, които не успяват. Съответно силикона, той действа на различен принцип, като той попива съответно влагата и от пишкането и от аканото. Общо взето принципа на действие на тези два продукта е доста идентичен. Там е много важно да се знае, че и двата продукта не са подходящи да бъдат изхвърлени в тоалетната. Защото ако това се случи, рискувате да докарате такова запушване, което после и водопроводчик да не може да оправи. Относно така наречените биоразградими тоалетни. При тях също основната функция е абсорбция. Но тук голямата разлика с другите, че те могат да бъдат изхвърлени съответно в канал в тоалетната без никакви проблеми. Когато вече сте си избрали съответния съд и съответната тоалетна, много е важно да си подберете внимателно ето този инструмент. Лопатката е много важна. Не е случайно, както виждате, едната е с такива дупчици, другата е с такива прорези. Тоест, едната лопатка е подходяща за бентонит, другата е подходяща съответно за силикон или за тази биотоалетна, за която ви говорих.
Много често се случва екскрементите на животните да миришат малко по-силно и това да дразни собствениците. В такива случаи, ако съответно постелката, която сте избрали, не е ароматизирана или дори тя да е ароматизирана, но не обира достатъчно тая миризма, може да си добавите една добавка. Това е такъв обезмирисител, който се добавя, за да обира неприятните миризми от котешката тоалетна. Ако имате някакви допълнителни въпроси относно котешките тоалетни, може да оставите коментар отдолу. Надявам се да ви е харесал, затова дайте един шер и един лайк. Аз съм доктор Стефан Стефанов, а това е Петерия.